Осигурителната тежест, може ли малко подробности върху тази идея, която ще влияе по-пряко на пенсията и образуването на пенсиите? Какъв смисъл предстоят промени тук? В пенсионната система също предвиждаме мерки, които са свързани с това като цел да търсим по-голяма удовлетвореност, адекватност на пенсионната система и на пенсиите и доверие на хората в пенсионната система, за да когато имат доверие, те ще могат по-спокойно да приемат не повишаването на осигурителната тежест, а по-скоро реалните осигуровки, които те трябва да внасят на база на реалните доходи, които получават. Борбата с сивата икономика включва и това. Това е причината, поради която пристъпихме към изпълнение на закона за урегулиране, повишаване поетапно на минималните и максималните осигурителни прагове. Това, разбира се, трябва и следва в изпълнение на закона да е политика и в следващите месеци и години. И също така в пенсионната система предвиждаме едно дълго чакано и често коментирано действие, което ще предприемем с изменение на законодателството, а именно всички плащания от пенсионната, от осигурителната система, които не са свързани с осигурителен принос на хората, да бъдат прехвърлени в социалната система, тъй като те по своята същност са социални плащания, базирани на други критерии, на които се отпускат, а именно доход и възможности на лицето. Тоест по-голямо осигуряване пенсионно гарантира и по-висока съответно лихва. Винаги. Не само в дългосрочен план по отношение на пенсиите, но в краткосрочен план по отношение на обезщетенията за временна неработоспособност, това са болничните, или пък когато майката излезне в майчинство, това се усеща реално веднага, когато човек се осигурява на реални или на по-високи доходи, когато е достигнал по-високи доходи. Целта е да се пребори сивата икономика или най-малко? Точно така. Целта е борба с сивата икономика и намаляване на нивата на недекларирана заетост. Друга коментирана тема, държавните служители продължават ли тази тенденция да се осигуряват, нещо, което започна вече като тенденция? То е обявено и вече в изпълнение. Част от приетия закон за бюджета за 2026 година. Предстои втория етап да се случи с бюджет 2027. Да, това ще бъде факт. То вече е факт. Питам, защото така много ревност на държавни служители коментират, че това не е редно и ще намали заплатите им, може би. Ние сме гарантирали, че възнагражденията, достигнатите нива на доходите на държавните служители няма да бъдат намалени във връзка с това въвеждане на осигурителен ангажимент от тяхна страна и това е факт. Това е предвидено да се случи поетапно от началото на септември. И не само за държавни служители, т.е. за големия пакет от военни, полицаи, държавни служители в администрация и всички. Да, през 2027 ще продължи работата, така че да обхване абсолютно всички заети в публичния сектор като държавни служители.